На срещата присъстваха ученици от клуба по журналистика при училище Максим Горки и ученици от 7, 8, 9, 10 и 11 клас на училището. По време на срещата за първи път беше излъчен и образователният филм «Фалшивите новини и как да ги разпознаваме». Филмът е създаден за целите на инициативата и съдържа практически насоки за проверка на достоверността на медийните послания. Журналистката Мария Милкова бе така любезна в продължение на един час да отговори на всички въпроси на присъстващите на срещата. За впечатленията от срещите с учениците в страната. Аз съм от журналистите, които не обичат да правят обобщения и въобще не обичам подобни писания, като младежите не четат, днешната младежът е зле. То говориха и за аз, като бях в гимназията и ние бяхме много зле и за нищо не ставахме. Не обичам и да казват учителите са зле, защото и това се чува. Смятам, че човек трябва да се докосне до хората и тогава ще види, че всъщност въобще не е така. Инициативата «Журналист в училище» се провежда за пета поредна година. Тази година тази инициатива обхваща 48 училища в 38 населени места.